Както знаете, в центъра на вниманието ни, най-вече на Пловдив, е откриването на събитията, свързани с Европейската столица на културата. Официално ще бъде даден старта до вечера в 7 часа, а центъра на тези тържества е едно съоръжение, което месеци наред предизвиква всевъзможни тълкувания. Именно за това си позволихме и ние във Вяра и общество да погледнем към тези тълкувания, тъй като те ни отвеждат много назад в общата ни християнска история и памет, понеже това съоръжение някои го провидяха като Вавилонската кула. И тъй като БНТ е обществена телевизия, имаме право да излъчваме и да изразяваме различни позиции, не всички в българското общество подхождат ентусиазмично към това, което е издигнато в Пловдив. Точно този критичен поглед искаме да ви предложим днес в предаването. Преди това нека да чуем коментарите на Общинската фондация в Пловдив за това съоръжение, както и думите на пловдивския кмет, казани преди 5 години. Как ще коментирате твърденията, че в Пловдив кулата, която беше построена за откриващото събитие по повод Европейска столица на културата, е вавилонска кула? Мисля, че това са свободни интерпретации. Те нямат нищо общо с нашата първоначална идея. Сцената, която се строи на цар Борис III Обединител, е всъщност съоръжение, което да подпомогне спектакъла. Целта е била то да се вижда от 360 градуса, целият спектакъл да може да се наблюдава от всички възможни посоки. Затова е избрана и формата на кулата. Когато сме говорили предварително с нашите германски партньори за самата концепция, за идеята, по-скоро в мисълта на всички ни е била някаква асоциация с липсващото 7-мо ТП, с хълмовете на Пловдив, с това, че тази сцена ще се издигне като още един хълм в града и с желанието ни да я превърнем самата нея като форма в символ на самата инициатива Европейска столица на културата и на обединението, защото тя е направена и символично името на булеварда е такова, и тя е направена така, че никой да не се чувства изолиран, изключен. Всички хора от всички страни, които ще се стекат около нея, да могат да виждат всичко и да се преживеят заедно спектакъла. През тези 15 години изграждахме нашата вавилонска кула. Всеки носеше своята тупа, всеки носеше своя материал. In these 15 years, we were actually building the whole Babylon Tower, and everyone was bringing his own brick. Тя беше здрава. And it was hard. И днес се виждаме как свети. And today we see how it brights. И занява не само нашия град, а Европа. Не го приемам драматично и сериозно, честно казано. Смятам, че това са, пак казвам, различен вид импровизации по темата кула изобщо, защото както е вавилонска, тя може да е Айфелова и каквато и да било, нали, всеки има някакви много, като чуе кула, има някакви нови собствени асоциации по въпроса, но на тази сцена по време на спектакъла ще се говорят всички езици, които се говорят в Пловдив, езиците на общностите, и те ще се говорят, за да се покаже именно как тези общности живеят заедно, мирно, и то от доста столетия вече, и са изградили, са построили този град. Колко убедително звучат тези думи. Надявам се да разбера от моите събеседници, които сме поканили специално за тази тема. Добре дошли на професор Мария Шнитер, която специално дойде от Пловдив, преподавател в Пловдивския университет, доцент Екатерина Дамянова, специалист, забележете, по библейска археология, преподавател в Богословския факултет на Софийския университет, и изкушение от християнската тематика, писател и драматург Александър Орумов. Здравейте! Кажете сега, как ви се струва това, което е в Пловдив? Вавилонска кула ли е? Не е ли вавилонска кула? Тоест, носи ли идеята за вавилонска кула? Какво ви се струва? И убеди ли ви фундацията в Пловдив 2019, че това не е вавилонска кула? Да започнем с професор Шнитер, която от града на събитието. Идвам от Пловдив и веднага мога да споделя това, което човек може да чуе, ходейки по улиците или общувайки с най-обикновените пловдивчани. За съжаление, трябва да призная, че мотото на тази годишното събитие Европейска столица на културата, което е избрано да бъде заедно,
сякаш не го виждаме реализирано или да се е осъществило в момента в Пловдив. Пловдив в момента никак не е заедно. И имам усещането, че една от причините да не е заедно е именно спора, който възникна в последните няколко седмици във връзка с изграждането на това съоръжение. Предполагам, че колегите от Общинската фондация не са имали предвид да разединяват пловдивската общественост с построяването на това събитие. Въпросът е тук за заедността. Точно идеята за тази кула, която чухме още 14-та година, когато стана ясно, че Пловдив, и всички много се радвахме, че български град е избран за Европейска столица на културата през 2019. Кмета категорично казва 15 години, той визира периода, в който Пловдив беше съпътстваща Европейска столица на културата 1999. Вавилонската кула очевидно стои като символика за заедността на Пловдив, обаче после доцент Дамянова ще ни каже колко е символ на единството тази вавилонска кула в Библията и колко сполучлив образ е. Изглежда, че малцина си дават ясна сметка какво всъщност означава вавилонска кула. Вероятно, госпожа Куюмджиева беше права, че хората правят свободна асоциация изобщо с кула и понеже тя е, може би, най-известната кула в историята, с лекота пренасят значението, преосмисляйки буквално в обратна посока нейното основно библейско значение. И понеже Пловдив винаги е бил, как да кажем, мултикултурният център на България, в Пловдив винаги са били събрани различните етноси, различните религии, именно в мирно съжителство, това, което трябваше да се подчертае. Някак си беше нужно да се избере един знак, който да подчертае тази заедност. Не съм убедена, че точно кулата беше най-подходящия знак. Доцент Дамянова. Да, кула ли е пловдивската кула Вавилон? Тоест кула е вавилонска ли е? Импровизациите. Както каза организатора на културното мероприятие, наистина много неуместен паралел между вавилонска кула и това, което иска да презентира или да представи Пловдив като заедност. Вавилонската кула именно в един момент ще покаже исторически, библейски, че тази заедност, която не се поставя на правилна основа, тя никога не успява. И именно тя е причина за тази катастрофа, която катастрофа се съхранява като спомен не само в християнската, в юдейската и в ислямската традиция, така че еднакво чувствителни на тази тема са всички вярващи хора. Ако решим извън вярата да решим проблема с заедността, тогава наистина виждаме, че тази вавилонска кула е безсмислена. Чухме отказа, дистанцирането от темата вавилонска, паралела с нея и че всяка една кула може да събуди определени асоциации. Тук може би определението вавилонска идва и от конструкцията, без може би авторовия замисъл да търси това, но самата конструкция на 6 нива, имаме една симетрия, октогонална симетрия, или пък имаме един подиум, който възвежда към нея, подобно на процесуалната улица в Вавилон. Разбира се, това са свободните интерпретации, но... може да са търсени. Да, ако говорим за непознаване на библейския текст и приравняването на това многообразие в едно чрез една кула, тогава, може би, наистина имаме някакъв неподходящ паралел. Кметът 2014 говори за вавилонска кула. В случай обаче, че това е умишлено, тогава неминуемо отиваме към темата за Вавилон, но не толкова като архитектура, колкото като причина за катастрофата, последиците, изводите, които човечеството е направило от тази катастрофа. И дали си ги е направил до ден днешен? Ако едно общество има една историческа амнезия или загуба на памет, то тогава бихме могли да се притесняваме за това как то би могло да маркира или да строи бъдещето си. Аз съм убеден, че и зрителите доста ще се притеснат, защото сме приготвили цитат от Библията. Разбира се, не в апокалиптичния смисъл да се притеснат, но все пак да видят колко смислено е в кавички това сравнение. Господин Орумов, вие сте и родом от край, който е много близо до Пловдив, район, който също наистина е със своето чудесно етнорелигиозно съжителство. Как ви звучи това съоръжение на съвременната европейска култура и паралела с старозаветната кула? Пловдив е със сигурност града в България, който има един прекрасен модел на съжителство на различни етноси, на различни религии. И в този смисъл и богатата му история, и топлотата на хората в Пловдив, аз признавам, че съм пристрастен.
заслужава да бъде, може би най-много от всички български градове, да бъде избран за средище и място, където да се говори за култура. Сега, като говорим за Европейска столица на културата, всъщност това по-скоро е столица на европейската култура в случая, ако трябва да сме съвсем педантични в определението. Въпросът е съоръжение, което напомня, както се вижда, за Вавилонската кула и както някои от факторите в Пловдив си го наричат, очевидно. Това ли е еманацията на европейската култура? Това не е символ на европейска култура. Аз се усмихам, защото то не е за смях, но се усмихам, защото това не е пример за европейска култура, ако приемем, че това е символа, а приемаме, че това е символа, защото вярваме на думите на кмета на Пловдив. Да не говорим, че някак си заедно с етно-религиозната, ние чухме и в думите на председателката на Народното събрание по повод Нова година, която говореше за земетръсния балкански Вавилон. Аз почвам да се питам нашите фактори в държавата, колко са наясно наистина с Библията? Добре е да се чете Библията, добре е да се познава. Там ще видим, там има вечни модели, който я смята за някаква архаична увихтяла книга, обикновено се сблъсква с реалността, която е твърде различна. Там са моделите. Вавилон нищо добро не е донесъл, няма да донесе нищо добро. И в конкретния случай, сега, дай Боже всичко да мине наред, да мине добре, но това, което с сигурност може да се каже, е първото. Вавилонската кула не е европейски символ изобщо. Тя е построена в Шумер или Месопотамия или Вавилония, както и да се нарича след Шумер, първото име на тази област. Така че това няма общо с Европа. Самия символ е носител на не европейска култура. Друг е въпросът, че в този период все още няма и Европа като символ на наименование на континента. Така, благодаря ви. Продължаваме съвсем след малко, само за една минута да чуем точно какво ни казва книга Битие за строежа на Вавилонската кула. А по цялата земя се употребяваше един език и един говор. И като потеглиха човеците към изток, намериха поле в Сенаарската земя, гдето се и заселиха. И рекоха си един на друг: елате, да направим тухли и да ги изпечем в огъня. Тухли употребяваха вместо камъни, а смола употребяваха вместо кал. И рекоха: елате, да си съградим град, даже кула, чието връх да стига до небето, и да си спечелим име, да не би да се разпръснем по лицето на цялата земя. А Господ слезе да види града и кулата, които градяха човеците. И рече Господ: ето, едни люди са и всички говорят един език. И това е, което са почнали да правят. И не ще може вече да им се забрани каквото да било нещо, що биха намислили да направят. Елате да слезем и там да разбъркаме езика им, тъй, щото един други да не разбират езика си. Така Господ ги разпръсна оттам по лицето на цялата земя, а те престанаха да градят града. Затова той се наименува Вавилон, защото там Господ разбърка езика на цялата земя и оттам Господ ги разпръсна по лицето на цялата земя. Ето това казва Библията. Няма как ние да манипулираме, да си интерпретираме нещата. Това, което казва Библията, това и цитираме. В този ред на мисли, доцент Дамянова, какъв символ е Вавилонската кула за християните? За всички вярващи бих казал, тъй като казахме, че това е една отдавнашна традиция. 20-то поколение след спасяването на човечеството при потопа, те предприемат това начинание в построяването на един такъв паметник. Но резултата към този вид богоуподобяване или достигане на Бога по свой собствен път от страна на човечеството, подобно на случката в рая, когато пътя към знанието минава през нарушаване на Божията заповед, намира своята санкция в това, че Бог не благославя това автономно битие, отсъствието на Твореца по пътя на творението, по някакъв начин предотвратява това творение да може да се обяви за автономно и да строи, макар и Бог да благославя човечеството. Ние сме като микротворци. Той не се противопоставя нито на идеята за единство, нито за напредък. Човек винаги е гледал към небето и това е донесло до големи успехи в космонавтиката, но така има
един момент, в който в началото, още в концепциите на въздухоплаването и космонавтиката, има един елемент на богопротивене. Един вид човека ще се качи и ще установи, че Бог не съществува. Впоследствие, разбира се, тези цели се преодоляват и днес да имаме един напредък. Да се върнем все пак и по-простичко да го кажа, бе на този интересен богословски език. Какъв символ е? На какво е символ? На гордостта, на желанието на човек да вземе в свои ръце и да се абсолютизира. Един вид човек стои в центъра, той ще си придобие слава, слава, която е извън Бога. И когато Бог възпрепятства тези процеси, тогава идва момента, когато кулата или начинанието започва без Бог или против Бог. Но всичко това, което се случва без неговото присъствие, като богопротивно, не е просто лишено от религиозност и хората, които не изповядват тази религиозност, да се освобождават от тези ангажименти. А символ на единство ли е така, както искат да ни убедят, че кулата е символ на единство? Напротив, става символ на разделението, защото тези хора в един момент се разпръскват по цялата земя и губят възможността да се разбират на комуникационно ниво. Говоренето на различни езици не е винаги е проблем. Проблем понякога се появява говоренето на един и същи език, при който комуникацията е нарушена. И идеята да постигнем единство по някакъв заобиколен път, тя винаги носи своите рискове. Тъй като единството може да бъде на добра основа, за добри цели, но то може да бъде и подчинено на съвсем други цели. Нещо, което е против човечеството дори. Подобни въпроси задават и нашите зрители. Натали Милева също пита: Вавилонската кула в Библията е лош пример за разделение. И всъщност какво е нейното послание в Пловдив? Кристиан Льосков още декември миналата година ни постави въпроса: може да оригинално да се нарича тази 30-метрова кула Вавилонска кула, обаче не е ли също така и скандална? Пловдив като нов Вавилон ли ще го провиждаме? Кумир ли си правим и не предизвикваме ли Бога? И понеже Вавилон е наистина много често употребяван термин, да го кажем така, в християнската риторика, какво представлява всъщност в своето символно значение Вавилон? Изключая този археологически световен паметник на културата, който съществува. Първо, Вавилон, самата дума Вавилон означава объркване, хаос, не означава заедност и не означава успешно съвместно съществуване. Напротив, това е края на едно предполагаемо успешно съществуване до този момент. Това първо. Второ, ако погледнем в цитирания текст на книгата Бития, 12 глава, и се замислим върху следните думи. От какъв материал е изградена Вавилонската кула? Оригиналната, не е тази в Пловдив. От какъв материал е изградена? Изградена е, там се казва следното. Тухли употребяха вместо камъни и смола употребяха вместо хорусан. Обърнете внимание, тухлата е правена от кал. Тя е символ на човека. Когато Библията по друг повод казва, той взе таланта и го зарови в земята, не, заравяме таланти в себе си, когато не ги употребяваме. Говорим за символа на тухлата, на калта, като това, от което Адам беше направен. Другото, което е още по-интересно... Обаче Пловдивският кмет очевидно го е чел, защото изрично говори, че всеки е носил тухлите си за Пловдивската Вавилонска кула. Ако ми позволите да добавя нещо, което е възможно да обогати неговите богати познания в тази област. Смола се казва. Каква обаче смолата? Тя не е от бор, тя не е от дърво. Ако се влезе, ще видим, че тази смола е като асфалт, която се черпи от източници в земята, огромни кухини, пълни с трупове на животни и хора от потопа, които в тази анаеробна среда, под огромното налягане на водата върху тях, са се превърнали в асфалт. Превърнали са се точно в нещо като асфалт. И оттам се черпи тази и се прави. Тоест от погрома, от срама, от заличения чрез водата грях се възпроизвежда отново, защото ако видим какво е било преди потопа, то е нещо страшно. Някой като каже, нали, допотопни са в момента тези, които възкресяват това, което е било там. Нали? Само ЛГБТ ще каже, няма да влизам в тая тема повече. Но това е от което се възпроизвежда. Това е символа, е много страшен символ, изобщо не говори за някаква заедност и за нещо общо. И само още едно изречение. Говори се за това, че да не влагаме една или друга религия, защото едната щяла да се убие, друга щяла да се убие. Една известна търговска верига направи същото, като премахна кръста от снимките на коя църква на Светия кръст Господен в Санторини, за да не се дразнили някакви други религии. Ако сечем клоните, на които стоим, и сечем корените, от които се храним, какво очакваме да получим?
този ред на мисли, професор Шнитер, удачно ли е да сравняваме това съвременно съоръжение с Вавилонска кула? Вижда се, че явно това сравнение се налага. Вижте, то колкото вероятно... и да се опитват да ни го отричат. Да, вероятно хората като просто някакси го провиждат. Да. Аз бих казала, вездесъщия дух на пловдивския зевзек е по-скоро склонен да се подиграе с някои неуспехи в общата подготовка, някои недонаправени, недоизмислени неща и приписва допълнително значение, което допускам организаторите ни най-малко не са имали предвид. От една страна. От друга страна, мен ми се струва, че самото понятие Вавилон много отдавна е в употреба в европейския новоговор, бих казала модерния европейски говор, изпразнено от тези старозаветни значения, които тук ние актуализираме. Представете си сградата на Европейската комисия. Тя е построена едва ли не по модела на Вавилонската кула. Ние преди малко видяхме картината на Брюгел и много други такива изображения, но след като е построена, години след това вече този паралел някакси изплува и архитектите започват да правят тая връзка. Изглежда, че Евросъюза няма нищо против да бъде мислен и да бъде разбиран, асоцииран с Вавилон и с Вавилонската кула, изобщо отхвърляйки подобно тълкуване. Напротив, смисъл е преобърнат, акцентира се на многоезичието, акцентира се на различието, на това, че това различие трябва да бъде съхранено и запазено и експонирано. И за това аз наистина смятам, че в Пловдив по-скоро това са имали предвид хората. Те наистина са се опитвали да демонстрират многоезичието на Пловдив, пъстротата. Не случайно тази вечер спектакъл се казва "Ние сме всички цветове". Как макар че искате го зрителите разбирайте? ни пишат дали пък това няма нищо общо с идеята на Истанбулската конвенция за многоцветието. Знаем на един символ на хора с определена сексуална ориентация. И такива асоциации почват да се налагат. Има нещо, което ми направи впечатление, ако позволите. Ние коментираме символиката, една сграда, която утре ще бъде демонтирана, но паралелно с нея вървят едни процеси, за които стана въпрос в вашите интервюта. Все повече се отстъпва от споменаването на Божието име, независимо от коя деноминация, което пречи на единството. Разбирахме, че вмъкването на някакво присъствие, било на традиционните вероизповедания, които в Пловдив са едно прекрасно свидетелство за това как те живеят и изграждат културата ни, а и европейската такава, изведнъж се оказват проблем. Някакси става като че ли крадецът вика "дръжте крадеца". Това, което е разрушило единството на човечеството, това, което е станало като повод за тези тежки събития, през които то е минало, сега идва като решение на проблема. Без тази религиозност ние се подготвяме в един свят, който отново се изгражда без присъствието на Бог, отново против евентуално него. Съгласете се, че не може да насилим всички хора да вярват в Бог. Но когато все пак се ползват образи, които са свързани с вярата в Бога, дори с отрицанието на Бога някакси... Но има един такъв момент. И тези, които вярват, и тези, които не вярват, са част от едни и същи процеси. Така че дали това ни се харесва или не, и вярващите ще трябва да отстъпят място или ще трябва да се подготвят да посрещнат олицетворението или този, който е носител на подобен вид идеи за славата на човека без Бог и въпреки Бог, и едни идеи, които доближават до времето на Антихриста. Без идеята да плашим хората. Втората ни част на този разговор бяхме предвидели да поговорим и за това колко присъства християнската тематика, изобщо религиозната тематика в Европейската столица на културата, тъй като тук не говорим за чистата религиозност, говорим за изявата на религията в културата. Нека да чуем обаче преди това какво ни казват от Фондацията Пловдив 2019. Застъпена ли е християнската тематика в програмата на Европейска столица на културата и доколко? Ние нямаме в програмата събития с религиозен характер. Стремили сме се максимално да избягваме такъв тип събития. По-скоро се опитваме да създадем среда, в която различни общности да могат заедно да правят неща, да съжителстват, да създават събития заедно и да не се делят по своята религиозна принадлежност.
Поради тази причина акцентът ни е основно изкуство и култура, но не и този религиозен аспект. Разбира се, той присъства неотменно, защото Пловдив е такъв град, мултиетнически. Но сме се старали всички видове пречки или пък различия да ги претушим за сметка на еднаквостта и на заедността. Тоест да разбирам, че ако би имало събития с религиозен характер, те биха довели до незаедното изпълнение на програмата, така ли? По-скоро биха се появили ревности. Защо имаме събития от тази религия, а не от другата религия, която също е представена в Пловдив, или от трета религия, която също е представена в Пловдив? Това е големия риск. В продължение на тези думи само искам да напомня и на госпожа Куюмджиева. Убеден съм, че няма как да го е забравила. 1999 година Пловдив беше съпътстваща европейска столица на културата. Тогава европейска столица беше Ваймар, Пловдив беше съпътстваща. В Пловдив имаше поне 3 събития, културни събития, под знака на влиянието на християнството в съвременната култура. Едно от тези събития беше изложбата на Цанко Лавренов в Атонските манастири, която беше и в Солун 2000-та година, тъй като Солун беше 1997 година европейска столица на културата. Ето това е творби на български автор, повлияни от християнството, без да се нарече религиозно събитие. Невероятната изложба в фототеката на Света гора 1999 година в старинна баня Пловдив, специално фото си от Света гора. Тоест, когато Пловдив в 1999 беше съпътстваща европейска столица на културата, християнската тематика не беше проблем да се представи като част от европейската култура. Днес какво се случва в Пловдив? Аз не знам защо трябва да смятаме, че наличието на различни религии и опита те да правят нещо заедно непременно би довело до проблем. Аз съм убедена, че в продължение на векове Пловдив успешно и многократно е доказвал, че умее да се справя с различията, без обаче да заличава границите между отделните общности. Още повече, той има толкова старо християнско наследство, което не е нито православно, нито католическо, нито евангелско. То е общо християнско, общо европейско. Защо се срамуваме да го представим това която нещо? всеки момент очакваме да бъде експонирана и се надяваме това да се случи още в рамките на самата европейска година. И няма как да забравим, че наред с тази базилика на 1 километър по-нататък се намира една от най-старите синагоги, която също е обект на археологически проучвания. Тоест, Пловдив е бил град на различни религии от край време, откакто си съществува. И това не е било проблем. Никога не е било проблем. Очевидно, обаче сега е проблем. Сега някак се изведнъж се оказва сложно да измислим начина, подхода, по който да направим нещо заедно наистина. Едно е етническата заедност, която ще я представят изобилно. Етническата заедност ако щете и с център Столипиново са най-малка част от събитията. И тук е една голяма скоба ще отворя. За каква заедно ще говорим до вечера, при положение, че във Войводиново текат протести. Точно на тема антизаедност и етничност, но това не е тема на нашето предаване, макар че защо не е в някои от следващите ни срещи. Доцент Дамянова, адекватно ли е да няма в Европейската столица на културата теми, свързани с християнството и въобще с традиционните религии по нашите земи? От културна гледна точка не е адекватно. Разбира се, говорим за култура или религия, но политиката е такава, че ние виждахме какво се случваше с Конституцията на Европа и с преамбюла, дали християнството да бъде споменато или не, като една основа за културата на нашия континент. Но странно е, че Пловдив не стъпва на тези моменти, в които може да бъде горд, а именно имаме апостолска проповед, още 1937 година апостол Ерн, нещо, с което много малко не градове, държави могат да се похвалят. Не виждам какъв е проблема да заревнува някой от юдейската общност, които до ден днешен работят не, а са в единение, в спомен, в благодарност за събитията през 1943 година, когато Пловдив и църквата стават и защитават своите евреи. Не виждам къде има напрежение и с изповядващите исляма. Винаги те са живеели в една
в едно разбиране на своята вяра, в едно библейско разбиране. И там, в това библейско разбиране, не може да има различност, не може да има противопоставяне, не може да има омраза. Тук очевидно никой не говори за противопоставяне, но това въздържане от представянето на религиозния аспект в европейската култура. Да. Чухме за ревност, за обида, за пречка. Господин Орумов, как ви се струва това, което чухте? И въобще това, което ще отсъства от европейската столица на културата тази година? Понеже Европа е дубък куфър, тя има много значения вътре в нея. Християнска Европа е едно от лицата на Европа и е жалко, че това лице ние няма да го видим. Но всъщност в някаква степен то е и, как да кажа, логично, защото ако погледнем само две изречения, ако погледнем само какъв манифест са направили една от водещите европейски партии от брюкселския Вавилон, само погледнете какво са записали през декември месец манифест, който очакват да го приемат сега във връзка с предстоящите избори. Феминистка Европа с равни права за всички. Пак говорим за някаква степен на култура е това, нали? Ще продължим борбата срещу насилието, основано на пола, и ще гарантираме, че всеки човек има пълен достъп до сексуални и репродуктивни права. Всеки човек има правото да решава за собственото си тяло. Смяна на пола ли? Евтаназия ли? Всеки човек има право да решава за собственото си тяло. Всеки е Бог и ще бъдете като Бога, каза змията на Адам. Ще водим безмилостна борба за премахване на всички форми на дискриминация, включително и срещу хората от ЛГБТ общността. Всеки има право да сключи брак и да създаде семейство. Партия на европейските социалисти, декември месец, манифест, който ще налагат да бъде прият в февруари месец, в нарушение, отбележете, на Конституцията на Република България. Очевидно ще продължи да се осъществява този натиск. Поправям се, само змията го каза на Ева. Ще бъдете като Бог. Това също е част от тази култура на греха, не бих искал да казвам култура на мерзостта, но се върви в тая посока, която започва да доминира и започва да потиска християнската култура, за да не бъде в християнската култура пречка. Но половите бракове не са пречка, християнската култура е пречка. Много ви благодаря за този коментар. Искрено се надявам, че нашите зрители също ще си направят своите заключения. Естествено, уважаеми зрители, до вечера в 7 часа ще започне откриването на Европейските дни на културата в Пловдив. Пловдив, Европейска столица на културата 2019, който както иска да си тълкува това съоръжение. Наш дълг беше обаче да ви припомним неговия старозаветен, наситен с отрицание смисъл, да ви кажем, че в Европейската столица на културата няма да има нищо за традиционните религиозни, културни ценности по нашите земи, но пък това не значи, че трябва да подценяваме събитието, което се случва, което не значи, разбира се, че нямаме право и да коментираме с критична гледна точка към всичко това, което предстои. Днешната ни среща